Балабанов, Тошко Йорданов и Александър Рашев, чието баща е адвокат на Таки. На Александър Рашев баща му прави фирмите на Таки, да знаете. И заради това той в Има такъв народ. Вижте Тошко Йорданов колко е доволен. Не мога да повярвам. Има такъв народ, създадени за да изчегъртат модела на Борисов, увлякли след себе си стотици хиляди българи с Борисов на една маса. Изчегъртването явно е приключило. Сега ще ви покажа едно изказване на Слави Трифонов от 21 година. Слави Трифонов: не знаех, че думата изчегъртване ще стане нарицателно, но ми звучи все по-точно. Ето този предател на доверието на българските граждани, който дойде на сцената, за да маха Борисов. Всъщност аз го разкрих с нашите колеги, когато напускахме Има такъв народ, че той е човек на Борисов. Борисов и Пеевски свалиха и ДПС, тогава работещото правителство на Кирил Петков. Сега всичко става ясно. Всичкият този цирк на Има такъв народ е ясен. Тошко, Балабанов и Рашев на една маса с тези, чието унищожение създаде Има такъв народ. Горд съм, че с най-качествените хора от Има такъв народ нямаме нищо общо с този фалшив проект на Слави Трифонов. Слави Трифонов е причината и Има такъв народ, моделът на Борисов и Пеевски до 2025 година да не е отстранен. Защото Има такъв народ влезе в коалиция тогава с мафията, а сега открито иска да влезе в коалиция с мафията. И моите думи за Има такъв народ сега стават вече реалност и всички ги виждате. Продължаваме.